Здравейте, потребители в YouTube! Сега ще ви покажем как да си построите клип. Ще разгледаме този як сървър. Първо ще започнем от RPVP-то. Виждате, че така ми лаги, ама така е с моят лаптоп. За нищо. Ето го RPVP-то. Сега ще ви покажа евента. Това е евента. Сега ще ви покажа Wargame евента. Чакай. Нещо стана? Ето, не направя. Warp Jump, Warp Pattern, Set и Run. Warp екип. Сега ще ви покажа екипа. Това е екипа. Това е екипа. Чакай да спра тази музика. Добре. И сега ще ви покажа Warp Shop. Чакай малко. Почина лаги. Това е шопа, прилича на звезда. Добре, и сега отиваме на последно в моя Home. Тук много се бутат за търговия. Много хора се бутат за търговия. И така. Аз съм VIP и мога да лета. VIP+ и мога да лета. Вижте, тук има гига випове. И много други неща. Ето тук. Тук показва онлайн сайт късно, затова са пекима. Затова отивам в Warp. Не, всъщност казах, че това е последно. И сега. Това беше края на клипа, само да ви покажа IP-то. Това беше разходката. Другия клип ще ви покажа затвора и много други неща. Но за IP-то сега ще ви го дам. Само да го намеря. Ето го сервера. Ето IP-то. И ще ви го покажа.
покажа, после и другия път пак ще ви го покажа. На едно клипа да ви хареса. Сега да спрем.